Къщата в изоставеното село. Преди много години, в едно изоставено село, мъж и жена решили да посетят родната къща на мъжа. Искал да провери дали е останало нещо от дома му, преди времето съвсем да го погълне. Къщата била над 100 годишна, обрасла в храсти и бурени. Пътеката до входа едва се различавала, а прозорците били потъмнели, приличащи на слепи очи. С усилие двамата успели да влязат вътре. Миришало на влага и изгнило дърво, а стените били покрити с паяжини. Скърцащият подсякаш се оплаквал при всяка тяхна стъпка. Поразгледали малко, но скоро решили да си тръгват. Когато обаче се качили в колата, двигателят отказал да запали. Опитали няколко пъти напразно. Нямало избор, трябвало да останат да пренощуват там. Върнали се в къщата, поразчистили една стая и запалили огън в старата печка. Пламъкът хвърлял странни сенки по стените, които приличали на живи същества. Уморени, двамата легнали върху намерени завивки и затворили очи. Но още преди полунощ започнало нещо странно. Мъжът се събудил от стъпки. Бавни, тежки, сякаш някой влачи краката си по пода. Вратата на стаята бавно се открехнала със кърцане, а по стената в танца на сенките се очертала висока прегърбена фигура. Но когато насочил фенера си, там нямало никого. Само студ, толкова силен, че дъхът им се виждал. От тавана се разнесло детско хихикане. Жената хванала мъжа си за ръката и прошепнала: тук има някой. Но не е жив. Скоро прозорците започнали да се надраскват отвън от невидими нокти. А когато мъжът излязъл в коридора, видял по стените снимки, които преди не бяха там, стари, избледнали, с лица на хора от селото. Всички лица били замъглени, освен едно дете, бледо и сериозно. И тогава пред него застанало същото дете. То мълчало, само посочило с пръст надолу към мазето. Мирис на мухъл и разложение лъхнал оттам. С фенера в ръка двамата слезли по каменните стъпала. В мрака се чували десетки гласове, шепнещи едновременно: остани, остани при нас. В един ъгъл открили стари дървени съндъци. Когато отворили единия, вътре видели човешки кости, подредени като гробница. Тогава сенките в дъното се отделили от стените и протегнали ръце към тях. Това е нашият дом, никой не си тръгва, зашепнал хор от гласове. В ужас двамата хукнали към стълбите, но вратата на мазето се хлопнала сама и ги затворила вътре. Фенерът угаснал. От мрака излязло лицето на детето. Селото умря тук и вие ще останете при нас, прошепнало то. В този миг силен вятър разтърсил къщата. Вратата на мазето се отворила с трясък и те успели да изскочат навън. Колата, която преди не запалваше, изведнъж изръмжала и ги прияла като спасение. Докато се отдалечавали по пътя, погледнали назад. Къщата стояла мрачна и тиха, а на един от прозорците се виждало детето. То ги гледало и бавно вдигнало ръка, сякаш се сбогува. Мъжът и жената оцеляли, но никога повече не се върнали там. До края на живота си носили спомена за онези сенки и онзи глас, който шепнеше в тъмното.